Ще се опитам да обясня. За някого може би това ще бъде оправдание, аз просто обяснявам. Казвам ти, Миш ми е все тая. Чувствам го така. Харесваме такива форми, формати. О! Ами това е пълен абсурд. Ами колко пъти? Съмнително е, но добре. Стотинки. Буквално стотинки. Уважавам това, което правят. Ами както и да е, не разбирам. Наистина съм шокиран. Черт, аз се разплаках. Ами да, какво значи това? Наистина, какво значение има? Вреда. Израснаха в туалетната с всички тези дупки. Видях туалетна за първи път в армията, когато ме взеха в граничните войски. По дяволите. А как се изплаква? Вашия герой никога нищо не каза ли? Изобщо по дяволите той никога нищо не казах. И сега мълча, аз сгреших. Аз мога да сгреша веднъж. Но аз си стоя с това, че това беше велик сарказъм. Аз съм с вас заедно мечтая. С теб, с Чичваркин. Всички са много, на моето мнение, глупости. Те всички, така да се каже, са примитивни, имат някакво почитание към службите, някакво величие, някаква глупост. Изобщо не ме интересуват, не ме канете нито като премиер, нито като шеф на Централната банка.